Представи следната картина. Събуждаш се и още в леглото усещаш, че не си отпочинала. Закусваш нещо набързо, но до обед се чувстваш подута, тежка и без енергия. Звучи ли ти познато? А бориш ли се с чест дискомфорт в корема след хранене, подуване, газове или задържане на вода? Ами целулит, мазна и проблемна кожа. Може би косата остава погребена или ногтите ти се чупят, а любимите ти дънки отдавна са тесни. Знаеш ли какво е общото между всичко това? Може би се досещаш или подозираш, а може би ще те изненадам, като ти кажа истинската причина. Но преди да я кажа, нека довърша списъкът. За съжаление, той не стига до тук. Усещаш ли резки смени в настроението? Раздразнителност, депресивни състояния, липса на енергия, проблеми с щитовидната жлеза или високо кръвно? Или диагнози като диабет, омазнен черен дроб, атеросклероза, кисти и фиброза? Или просто усещаш, че не си ти и сякаш се състаряваш преждевременно? Няма значение колко от тези неща са ти се случили. Общото между тях е, че коренът им е един и същ в начина, по който се храним.